Вау! Какво става, вярми? Вие отново сте с Анди Студио. Аз съм Анди. Аз съм Дани. А днешното видео се казва Познай колко тежи, за да оцелееш челендж. Пред нас ще бъдат сервирани всякакви различни хранителни продукти. Половината въобще не ги харесваме, а останалите са ни супер любими. Мисията ни днес ще бъде да познаем теглото на всяка сервирана пред нас храна. Ако ни се падне нещо вкусно, този чийто отговор е по-близо до истинския печели и може да изяде хубавата храна. Когато обаче ни се падне нещо гадно, който даде по-близък отговор се спасява, а другия трябва да изяде падналата се неприятна храна. Всеки рунд ще записваме отговорите си на лист, без другия да вижда, и на 3 двамата ще обръщаме отговорите си към камерата. Ще проверяваме верния отговор с ето тази супер точна електронна везна. Предизвикваме ви докато ние играем и се опитваме да познаваме колко